Коланите в превозните средства спасяват живот. Те са най-ефективното пособие за безопасност. Използването на предпазен колан може да повиши с 40 до 60% шанса за оцеляване след потенциално смъртоносна катастрофа. Изчисленията показват, че коланите са спасили най-малко 300 000 живота и са предотвратили повече от 9 милиона травми по света и у нас през последните 25 години. Направихме акция предпазен колан, защото напоследък много зачестиха тежки пътни инциденти с пострадали, включително и загинали пътници, вследствие на това, че не се използва предпазния колан. Истината е, че в България нашата култура на така безопасност е на доста ниско ниво. Осемкратният рали шампион Димитър Илиев и екипа му бяха подготвили две симулации. Първият от симулаторите демонстрира какво е да се преобърнеш в автомобила с поставен колан. При такава катастрофа коланът е този, който те задържа на място. Ако хората са без колан, могат да излетят от прозореца и колата да премине през тях, предупреди Димитър Илиев. Вторият симулатор е за челен удар. При удар на автомобила в стена при скорост 40 км в час, шофьорът и спътникът му без колани се изстрелват напред със сила, която е 12 пъти по-голяма от собственото им тегло, равна на свободно падане на тялото от петия етаж на жилищен блок. При челен удар коланът е животоспасяващ. Това, че ние сме пътници, не ни прави безучастни. Ние трябва да бъдем активни пътници. Трябва, когато влеземе в един автомобил, да обезопасиме себе си, да обезопасиме пътника до нас. При катастрофа вероятността за фатални последици е в пъти по-голяма за пътниците, не използващи предпазни колани. Шофьорите и спътниците на възраст между 17 и 34 години използват най-малко предпазни колани, но са възрастовата група с най-много инциденти. Глобата при неизползване на предпазен колан от водач е 50 лева и отнемане на 10 контролни точки. Ако пътник не използва колан, глобата е 50 лева.